Да. Ай, оп! Пускай. Бутай! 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 Дишай! Ставай. 55. Трета серия, 50 кг. Ай, сам. Давай. Бутай! Бутай сам! Дишай! О, добре, оставай. Ще дишаш. Дишай! Вади ти ръката. Няма да ти подава ръката. Давай, аз съм тук. Ай, готов ли си? Раз, два, три. Дай, изкарваме. Дръж. Давай. Бутай! Бутай! Дишай! Да. Ти издишваш, няма да задържи. Айде, ставай. 40. Ай, сам. Дай колко сам. Дай. Дай. А, трудно. Еч. Дай. Бутай. Ей. Си с краката. Дай. Бутай. Ай, готово.